Приказки с Джиджи представя Вълкът и щъркелът. Един ден Вълчо хапвало риба за обяд, когато една голяма кост заседнала в гърлото му. Мъчил се да я извади, ала неуспешно и тръгнал да търси помощ. Първо срещнал Мецана. Ще направя всичко, само ме избави от мъката ми. Изплакал Вълчо, ала мечешката лапа била прекалено голяма и не могла да му помогне. Тогава Вълчо казал на приятелката си Лисицата: Моля те, Лисано, избави ме от тая болка и в замяна ще ти дам каквото поискаш. Отворил той уста, ала коста била заседнала прекалено навътре и Лисана не могла да я достигне с късата си лапичка. Накрая Вълчо срещнал щъркела и му рекал: Щъркеле, приятелю, ще ти дам каквото си пожелаеш, само ми помогни да изкарам коста заседнала в гърлото ми. Щъркелът накарал вълка да отвори устата си колкото може по-широко и бързо изкарал коста с клюна си. Сетне казал: Помогнах ти, а сега трябва да изпълниш обещанието. Ала вълкът само се засмял и рекал: Ти сложи главата си в устата на вълк и си още жив. Това е най-големият подарък, който можеш да получиш. И каква е поуката? Когато човек е в беда, обещава много, ала отминали бедата, бързо забравя. Помнете направеното добро. Здравейте, приятели! Познахте ли ме? Пак съм аз, вашата приятелка, приказната фея. Всяка седмица ще ви разказвам по една история тук в нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А в профилите ни в социалните мрежи сме ви подготвили невероятни изненади. Ако нямате търпение да чуете още сега всички приказки, които знам, изтеглете мобилното ми приложение. То ще бъде перфектен спътник за дългите ви пътувания, когато дойде време за хапване и за сладък сън. Мили приятели, очаквам с нетърпение да ми пишете и да ми кажете коя приказка искате да ви разкажа следващия път. А сега ви казвам чао и до нови срещи!